толкова и съм вече бил в пикник на Търговска гимназия и бях... Имах честа да уча в 12-я клас, в която съм родител Снежана Пешева. Аз съм Нена Дешева, всичко беше Степани Василева и да, ученичка, същия клас, майка, същия клас на родител Снежана Пешева. Добре. Работа ли си, че сте избрани за мис икономика? Как го приеха това нещо? Ами бяхме доста изненадени. Това беше една чест за нас, защото все пак само най-привилегированите ученици в нашето училище имат тази чест. Така че да, радвахме се. Изненада, ама все пак това не знам, че бъдещето. Какво ще запомните Търговската гимназия Васил Априлов? Ами, това бяха 5 години, в които ние много пораснахме, много се развихме. Заплашахме някакви манички неща, по-скоро наплашения всичко, което ни очаква. Но благодарение на нашия клас на ръководител и ние станахме един екип. И успяхме да постигнем много големи резултати. Главно, учебният процес може би ни е един много спомен, но извън него ние забавлявахме, събирахме се, ходихме на екскурзии, които са много безценни спомени, които ще спомним винаги. Стефани? Какво да кажа? Спомням в училище, се е научен един урок, че всички трябва да се борим за нашите успехи. Когато това става като екип, всеки участва и всеки помага. И това е, което училището прави. Научи се да работиш за себе си в екип. Добре, учителите, които ще ви липсват и приятелите от училището? Учителя, когато ние бяхме много добри приятели, бяхме близки всички. До учителя и най-вече, разбира се, нашия клас на ръководител, защото тя ни дава много участие на Жана Пешева. Освен това, всички имаме наши любимци. Лично аз нямам кой знае кой. Стави плача няма да ви кажа. Стефан. Ами аз съм помня въпросът на математика, Ганка Станова. Тя не само тя, но са ни помогнали да достигне нещо. И като цяло винаги, когато спомня за нея, се спомня за книга. Добре. И сега на къде? Към предмета. Избрахте ли вече учебно заведение, където да кандидатствате? Ами, да, няма и да. Ще бъде на най-същото място. УНСС. Да. Добре. Ми да ви пожелая да постигнете още по-високи резултати от тук нататъка и да бъдете живи и здрави. Да се обичате, да се срещате, когато е необходимо, нали, с випуска. И да имате само приятни изживявания и приятни спомени. Благодаря. И аз благодаря много.